Добра среща, уважаеми зрители! Днешното издание на Фолклорна трапеза приемете като продължение на предходното. Припомням, миналия път започнахме излъчването на поредица от рецепти с различни видове меса. Показахме как в три различни села на България готвят с пилешко, свинско и телешко месо. Без съмнение това са едни от най-предпочитаните меса в българската кухня. За днес подготвихме рецепти, които включват заешко, агнешко, пуешко. Три не толкова често приготвени меса, но за това пък много здравословни. И така, какво още ще видите днес? Разбира се, няма да ви лишим и от солидна порция музикални изпълнения. Започваме с първото от тях. Тази хубава песен от региона на Сапарева баня, сега е време и за първата рецепта в това издание на Фолклорна трапеза. Отново ще кажа, че днес ще ви представим поредица от ястия с три вида меса – заешко, пуешко и агнешко. Започваме с така наречената папазеница от село Асеновци, община Левски. Основният продукт в ястието е заешкото месо. Готви госпожа Веска Пеева. Какво ще ни представите, какво ще сготвите днес? Ще сготвим папазеница по-нашенски тук. Това какво е да го кажем? Това е заешко месо с лук нарязан на едро, чесън, с дафинов лист, домат, консерва, бяло винце малко трябва. И това е морковки, чушчици. В кои случаи, за какви празници приготвяте това ястие? Ми това ястие си го приготвим и винаги децата, като дойдат, обичат. Да, за домашни празници? Да. Гледаме тук на село зайци и приготвим. Може да кажем, че е традиционно. Еми да, тук. Добре, нека да започнем сега. Какво първо правим? Пред зайчето, нали, се изчиства, нарязва се на парченца и го слагаме с олиото на котлона, да се позапържи малко и след това добавяме лука нарязан на едро, чесъна, доматките, задушаваме отгоре и на бавничко трябва да поври, като поври. И тогава подбъркваме с червен пиперец и брашно и почти е готова манчешката. Добре, нека да започнем. Слагаме месцето на котлона, наливаме олио в масълки. Колко олио? Килограма 200. По-малко олио.
Не ни е много блажничко. Какви други ястия приготвяте от заешко месо? Ами заешкото пълним заека. Пак така на парченца, па понякога го панирваме с яйчеце и брашенце и много вкусно месето. Заешкото и е диетично. И на село си гледаме зайци. Това е. Тоест след пости може да се започне да се захранваме с заешко крехно. То е леко месце. От колко години? Кой те е учил да приготвиш? От майка си. От майка си знам тая манжичка. Тя може и с пилешко месе и е много сладка. Много вкусна. Сега малко изчакваме да се задуши. Малко така се поизпържи месето. После то се вари на по... Само да си къкрите и на по-бавен огън и... Останалите продукти са домашно производство. Домашно. Да, да гледате всичко. Имаме си, да. И през сесента си приготвям нарязани чушчици на съвсем дребничко, червени, зелени чушки, лук вътре, морковки настъргани и сол. И не слагам сол, слагам от тая подправка. Манжичката и чесън. Скелетки чесън изчистям. Тоест, това е подправка, която може да се слага и в други ястия. И може и в други манжи да се слага, да. И готова, да, да. Какви други животни гледате тук на село? Оф. Ми, кокошчици, заечица. Други животни, има някои, които имат възможност. Нали, гледат овце, имат си козички. Обаче специално аз нямам. Самичка съм на село, децата са ми в града. И ги посрещаш с вкусни манжи? Да, да, обичат на баба корабийките, питките на баба. И аз обичам да готвя много. И... Те са свикнали на моите манжи. Стара българска традиция. Да, да. Гъматки си отглеждаме, тук сега сме насадили, насеяли разсадите, гледаме ги сега и още малко, като поизраса, ще почнем да будем домат, лук, чесън сме наболи, картофи, всичко. На село е така. Тук всичко се ражда? Еми, колко ми не е лошо, иска гледане, иска. Децата си идват, помагат. И това е. Минималната пенсия не може да се преживява. Вие сте една от участничките в фолклорната група Осъмски ритми. Да. От колко време участвате в състава? Разкажете ни за вашите впечатления, за колектива малко. Как се чувствате в групата? Имате, виждам, много награди. Много, да, аз съм доволна. Просто идваме така за едно развлечение, за малко за отмора, за... И много хубаво си прикарваме. Всички са приятни. Попейме си, повеселим се малко. Правим си репетиции, ходим по участие. И винаги съм живяла. Тук съм си родена, тук съм мъж. И цял живот съм си тук. И ми харесва. Свикнала съм и съм доволна от всичко. Да видим сега ястието. Трябва да побелее. Вече започва. Какво следва? Какво поставя? Сега поставям подправката си тук. Чесъница, морковки, чушчици, нарязане на дребничко. Слагам отгоре над месцето. Не го бъркам, нали? За да не загори. Не, да не загори, така се задушава месцето, остава отдолу. Слагам лучица, нарязам на едро. Може и малки, съвсем малки главички лук, целички да се слагат. Колко лук, колко глави лук на? Ами, ако са по-големи главите,
5-6 глави, ако са по-малки, е повечко. Колкото е повече лука, е по-хубаво така да се покрие месцето. С лука слагаме сега доматките отгоре и на чаша. Доматки. Нарязани на... Ние си ги приготвяме консерва още от есента в буркан. И слагаме 3-4 дафинови листа. Това е най-важното за манджичката. Те придават особен вкус. Да, да. Те... Само това ли е подправката? Подправката е бяловинци. Пяловинци наливаме на чашка пак с 200 грама и наливаме водица да се покрият всички работи отгоре на булчица с каничката. Така го оставяме да си къкри. Оставяме да си къкри, може би час, час и нещо. То когато и по-младо зайчето и по-бързо време. Без да разбъркваме, така си го оставяме. Яхнията с заешко месо вече къкри достатъчно време. Да видим какво следва сега. Готово е. Сега ще подбъркаме с 2 лъжици брашно и 1 лъжица червен пипер. С малко водичка го за сгъстяване, да доби плътност сосчето и да покъкри още 10 минутки и готово яденето. Лекичко да поври с пиперица и брашенцето и е готово. Добре, ще почакаме още малко, за да видим. Все малко и готово. Яхнията от заешко месо вече е готова. Нека да видим как изглежда. Готова е. Уха е много вкусна. Наистина е много хубавичка. На мен така ми изглежда. Ами това всъщност е от виното и от дафиновия лист. Много е вкусна. Хапнете си и да ви е сладко. От сърце ви го желая. Уважаеми зрители, вземете ли си химикал и си запишете продуктите и грамажите. Опитайте, наистина е много вкусно. Папазеница. Необходими продукти. Заек 1 брой. Чесън 2 глави, кромит лук 6 глави, дафинов лист 5-6 листа, бяло вино 1 чаша, сос от домати или нарязан домат 1 чайна чаша, моркови 1 брой, чушки 1 брой червена и 1 брой зелена, червен пипер 1 супена лъжица, брашно 1 супена лъжица, олио 200 мл, сол на вкус.
Фулклорна трапеза продължава със следващата рецепта за днес. Тя включва пуешко месо. Както за заешкото, така и за пуешкото месо, диетолозите смятат, че има отлични вкусови и диетични качества. Сега предстои да видим как в село Драганово, община Горна Оряховица, готвят така наречената пуешка яхния с резанци. Как се казвате вие? Нека да се представите. Казвам се Стела Акиванова. Учител съм в местното училище. От 20 години живея в Драганово. От кого знаете тази рецепта? Това е рецепта, която научих от моята свекърва. Тя от дълги години и тя живее тук. И на времето, когато тя е била млада булка, тук са отглеждали много пуйки, патки и специално за Велик ден, ако не е пуешко, то поне патешко се е готвило. И традиционно на тия по-блажните яхни слагат характерните резанци, които пък знам, че хората, дядовците, които са ходили по горбети, по градини в Чехия, в Австрия, оттам може би са донесли самата рецепта за приготвянето им. Какви продукти включва тази яхния, освен пуешкото? Освен пуешкото, традиционна яхния, нали, с червен пепер, лук, морков, домати, консерва. И накрая вече се прибавя, нали, замесено тесто с едно яйце, малко сол, и което се разточва и се разрязва на тънки ивички, за да може да накрая да се пусне, да обере по-блажното от яхнията. Така започва се с? Започваме с запърване, да, на пуешкото месо, което е нарязано на порции. И го запържваме с малко олио. Колко месо имаме в тенджерата? Случая тук е килограм. Но може и повече според членовете на семейството и количеството, което трябва да се приготви. Обезкостено? Обезкостено, но на времето, доколкото са ми разказвали, сме се слагали и цели бутчета, и шейгуните, и кожите. И, нали, всъщност това е било целта на тия резанци, да после да оберат по-блажното. Сега това е чисто месо. Това е малко да по-чисто месо, да. Което малко по... Няма да е толкова блажно, но все пак ще предадим основната идея. Сега гледат ли се пуйки в селото? Поне 10 години насам и в нашата къща не се гледат. И колкото по-често минавам по улиците, май по-рядко виждам. И патки, и пуйки. Ако има в някоя къща по-стари хора, може би се държат на домашното, но... С годините младото поколение по-трудно май се захваща да гледа пуйки. Казахте, че сте учител тук в местното училище. Да. Как посрещате великденските празници с учениците? С учениците обикновено подготвяме училищна изложба на картички, великденски яйца. Освен това по класове се празнува боренето с яйца, което пък се извършва след Великден. Да. Всяко дете се носи яйца. Сега месото почти се запържи, прибавяме малко сол, първо на вкус, а после аз малко готвя така, както бабата готви. Да, за нас е интересно да покажете автентичната технология по приготвянето. До тук, до този етап, запечатахте месото, така както се изразяват кулинарите, за това го пържите. Аз понеже живея все още, нали, през свекърва да ми е жива и здрава, и повечето неща от нея, като дойдох, не знаех да готвя. А пък тя си е малко традиционалистка на готвянето. Трудно, бавно ли се готви пуешкото? По-старо пуешкото месо, кое е по-старо пуека, нали, на година или повече, доколкото знам, е по-жилаво. И трябва повече, нали, да се запържи или повече да поври. Но в случая не е толкова нито жилаво, нито влажно. Няма да има чак толкова време, нали, и нужда да се запържда или да ври. Сега прибавяме лук, 2 или 3 глави, и морков, които също малко ще запържим. Сега вече, след като и лука, и моркова са задушени, прибавяме и около лъжица и половина червен пепер. Ето малко да се запържи. Ще го залием с по-топла вода, да може да поври. А през това време ще замесим резанците, да може да се втвърдяват.
сега вече ще оставим така да поври. Докато поври даже напълно почти поешкото месо. И ще прибавим после домати консерва. Но сега го оставяме да ври. Какво включва тестото? Тестото включва едно яйце, малко сол и замесваме с брашно, докато се получи твърдо тесто. Не се добавя вода, мляко, нищо. Само това, за да може като се разточи да се нареже по-бързо да се втвърди. Както казват бабите, щипка две сол. Сега в това кладенче ще замесим тестото. Стане твърдо тесто. До каква готовност е тестото? Тестото е готово. Така по-твърдо, за да може да се разточи и да се нареже после на малки лентички, които наричат резанци. С каква дебелина трябва да е листа? Ами не трябва да е много дебело, защото все пак то не се надува, но се втвърдява сега, докато уври ехнията, то ще се втвърди. А после в самата яхния поема блажутията, всъщност попиване и не много дебел лист. Смятам даже, че това е достатъчно. Ще нарежа тестото на лентички и да оформим резанците, така че на тази кърпа пък да могат да съхнат докато ври яхнията. Сега ще ги нарежем наобратно. Един вид ще приготвим някакъв тип фиде според мен, което само че ще е малко по-дебело от традиционното нашето, което. Поредната проверка, да видим дали месото е овряло. Да видим сега дали е готово месото. Да, месото е почти готово, значи може да сложим сега малко домат от консерва. Тук на село ние му казваме буркан. Повечето хора така си консервират домата, защото е нарязан, не е смлян. Сега отново може би трябва да поври. Сега да, около 10 минутки да поври домата и накрая вече ще сложим другите подправки и резанците. Те леко вече са се втвърдили. Събирате народни песни. Да ни кажете първо за обличението си по народните песни, откъде идва то и каква дейност всъщност излъчвате? Ами, учител съм да по музика. Баща ми е музикант, свири на гадулка и от малка може би това си ми е и корена. Наследство един вид, като дарба, от малка свиря на пиано, от първи клас, на солфеж, после и народни песни, тамбура, гадулка. Завърших музикално училище с няколко специалности. Кое е музикално училище? Той е паралелка в град Тетевен, музикална паралелка, с специалност тамбура, гадулка и народно пеене. След това продължих вече в Шуменския университет за музикална педагогика, и което практикуваме до днес. Рекох ти, то не казах ти, рекох ти, то не казах ти, кога минаваш покрай нас, не дрънкай с бели бакари, кога минаваш покрай нас, не дрънкай с бели бакари, не дрънкай с бели бакари. Не ми създавай кахари,
че малко ли са моите, къде да дяна твоите, че малко ли са моите, къде да дяна твоите. Благодаря ви. А иначе събирате ли песни, как ги съхранявате? Да, събирам песни от малка още, понеже съм родом от Павликенския край, от село Стамболово. И там, като ученичка още, понеже и като кандидатствах в музикалните училища, исках авторски песни, нали, автентични, с рецитация. И имаше доста така възрастни хора, както и моята баба също. Тя пък е от Странджанския край и имам така малко тракийски корен в пеенето си, но доста често ходих по стари хора, баби, дядовци, които поне текста категорично е записан от тях, а мелодията вече не съвсем, нали? Всеки в свой си стил вече интерпретира самата мелодия. А до къде стигнахме с ястието? Ами ястието смятам, че е почти готово и вече можем да прибавим прословутите рязанци. Изсъхнали ли са? Да, да, твърдени са. Да. За тях необходимо ли е време да врат? Най-много десетина минутки пак. И вече ако е необходимо, може да размия малко брашно, нали, за сгъстяване на яхнията, но като гледам, по-скоро няма може да има може би няма нужда. Да се наложи, да. През това време мога да сложа и малко черп пипер, който обича повече люто, вече може да се сложа допълнително. На финала е зелената подправка. Да. Задължително. На финала ли сме вече? Да, яхнията е готова. Спокойно можем да я изместим вече от кухона. Ето как изглежда. Месото е сварено и рязанците, които са пообрали блажнината на по-блажното плешко месо. Така можем да сложим вече и основното ястие на Великденската трапеза и да пожелаем весели Великденски празници на всички зрители, да са живи и здрави и да спазват българските традиции. Поиска яхния с резанци. Необходими продукти. 1 кг поешко месо. 2-3 глави лук. 1-2 броя моркови. 1 супена лъжица червен пипер. 200-300 мл доматен сос или консервирани домати. 50-100 мл олио. Сол. Черен пипер. И магданоз на вкус. За резанците 1 яйце, половинка кафена лъжичка сол, брашно колкото поеме. Thank you.
Несебър, Слънчев бряг, Поморие, Свети Влас и Бургас ви очакват. Заповядайте и запишете имената си в конкурсните и съпътстващите програми на 10-то юбилейно издание на Световния шампионат по фолклор World Folk. От 20 до 30 август 2020 година в едни от най-живописните български черноморски селища, хиляди участници от цял свят, от различни континенти и държави, етноси и религии, наследници на древни култури и носители на националните си фолклорни ценности ще дадат своя принос за съхраняването на културната памет на човечеството. Добре дошли! В преградката на Странджа планина и на брега на Черно море. Добре дошли и дайте своя принос за запазването и разпространяването на фолклорното наследство. 17-то издание на Черноморски събор Еврофолк ще се проведе от 2 до 7 септември 2020 година в Царево и Китен. Съборът е със състезателен характер, част от музикални празници Еврофолк и с ежегодно участие на хиляди певци, танцори и музиканти от стотици български чуждестранни фолклорни състави. Заповядайте и нека заедно да запазим жива родовата памет! Днес, във втората половина на фолклорна трапеза, ще ви представим рецепта с агнешко месо. Но преди това, ето маничко информация за това месо. То е чудесен източник на витамините от групата B и по-специално на B2, B3 и най-вече на B12. Агнешкото месо е богато на желязо, фосфор и цинк. Месото на агнето съдържа голям процент пълноценни протеини. Сравнено с телешкото месо, агнешкото е по-малко мазно от него, но не толкова, колкото свинското. Подходящо е за консумация при всички хранителни режими. И така, нека да видим как в хисарското село Ново Железаре готвят пресен боб с агнешко и сливи. Това, което ще ви приготвя днес, е зелен боб с прясно агнешко месо и зелени сливи. Това с пресен лук, пресен джоджен. Ястие се е готвило точно по празниците, пролетен празник, Свети Иеремия. Това е празника на селото, на който някога от много години се провежда традиционния събор. И това ястие се предлагало на многото гости, които са идвали, готвило се в огромни такива съдови и са се посрещали почти всички роднини, които са някъде извън селото и в този ден са дошли, нали, на гости на домакините. Да, точно. Идеята беше да покажем новожелезарски ястия, характерни за вашето село. Да. Благодаря ви, че направихте този избор и сега ще покажете едно от традиционните си ястия. Да. Нека я да се представите преди да продължа. Казвам се Надка Бунтова, работя в читалището в Ново Железари. Читалището ни се казва Никола Йонкова Царов, 1928 година. Работи като библиотекар и секретар на читалището. Вече и втора година.
И родена съм в Ново Железари, този дом, в който днес домакинстват, е дома на сестрата на моята баба. И аз така съм щастлива, че след много години, нали, в този дом една традиция продължава. А тук живееше една възрастна, изключителна жена за времето си, много начетена, като си има в предвид, нали, това, което са могли да получат като образование. Така че това е готвено ядене в годините много-много и аз съм го запомнила от малка. Каква е технологията по приготвянето му? Ами най-напред се слага да се заври водата и след като заври се слага месото, което е агнешко месо. Значи, а тук месо има предварителна подготовка, за да станат снимките по-бързо. Да, да, точно така. Боба съм нарязала предварително. Като се пуска месото да ври, пуска се и боба. След като заври той и лука, накрая си прави и тази кавърма за пръшката, която е с нали, пресен лук, брашно, малко пипер и се изсипва, когато всичко е сварено. Преди да се свали от огъня, се излагат зелени сливи, които добиват, ястието добива един такъв леко кисел вкус, защото пък доматини се слагат на яденето. Ще проследим всичко това, да започнем от начало. Водата в тенджерата вече ври. Сега следва олио, се сипва мъничко, месото и боба, които трябва да врат. Олиото колко е? Олиото е около 100. После ще сложим и на запръшката. Така че сега месото. И боба също. Лука. Водата е подсолена. Готово. Аз като всичко ще се оставя малко лук, после лекичко така за запръшката. Да. И това нещо се захлупва. Оставя се така да ври. След като заври, и боба е мек, опитваме го и месото може да се казва. А това след колко време ще стане? И може би след около половин час, то е прясно месце на агънци, така че се очаква бързо да се да заври. След като се къса месото, да може нали, да не е така да се дърпа, след това вече се пристъпва към другата част. В едно тиганче се запържва олиото. Поставила съм си нарочно малко лук, защото като се запържи лука с брашенцето, вкуса на ястието е съвсем различен. Просто мирише на припечено брашно и на припечен, така на припържен лук. Слага се една лъжичка брашно и малко даже, пипер по-маничко с лука и тази кавърма се изсипва в яденето. Да се чуе това цвърчение, когато се изсипва кавърмата, след което се ръсва зеленото. Това е джоджан, подправка ароматна, която се ползва за това ястие. И накрая се пускат и зелените сливи, които придават леко киселия вкус на яденето. Това може би, аз така си го обяснявам, е било свързано с това, че всичките продукти са пресни, а единствено май месец, когато се готви ястието, няма пресни домати. И с този оглед се поставят зелените сливи да придадат този леко кисел вкус на яденето. Аз някога това ядене съм го запомнила, може би заради сливите, защото ми се е сторило някак се нетрадиционно да готвиш ядене и да сложиш сливи, които ние като деца си късахме от дървото в този момент и си ги ядяхме така. И може би за това съм го запомнила, тъй като ми се е сторило интересно ядене. Вие участвате и в фолклорната група, която функционира към читалището. Познаваме този състав, понеже вече от няколко години имаме творчески отношения, Еврофолк с вашето читалище. Но нека да разкажете на зрителите за състава. Кога е сформиран това? Ами състава е сформиран преди моето започване нали, на работа. Мисля, че около преди 3 години, значи пак така, 4-та година. И е вече наброяваше 12 жени. Сега имаме така неучастие на две жени по здравословни причини.
Но за тези 4 години това, което жените са създали и те всъщност са приели някога от баби, от майки, се опитваме да го съхраним в този суров първичен вид, в който е, тъй като нали, народната песен... Това е идеята, да съхраните автентичния фолклор. Тя търпи изменения и би следвало да търпи, защото младото поколение нали, иска да чуе нещо по-ново, но в крайна сметка се започва от автентичното, от първото, а вече разновидностите после те са последващи. Ние държим да запазим фолклорната линия на Ново Железари с песните. Аз съжалявам, че сега готвим и празник, който са няколко месеца на читалището и съм се постарала да събера песните в един наръчник, който не сме издали. Обичаите. Но ще издадете? Песните. Да, искаме да издадем с песните обичаите на Ново Железари и да запишем автентичното звучение на мелодиите от жените, които са малко по-на възраст, за да може да се запази за едните поколения един ден да знаят, че тази песен е звучала по този начин. Сега изчакваме да се сварят продуктите. Месото и боба, след което вече остава само запържването на яденето, крайния вече етап от яденето, което нали, трябва след това само да се консумира. Нека да обясните докъде стигнахте с приготвянето на ястието. Ами, времето вече така, колкото беше се самоопределило, готово е. И боба е сварен, и месото е сварено. Сега следва преди да направя запръшката, да сложа сливите вътре и после те да поврат самата кавърма и това е крайният етап. В такъв тиган някога се е готвило, яденето е ставало много вкусно. Ето сега ще сложа брашенцето. Така. Ето. Две лъжички брашенце. След което се слага да добие този златист цвят и да замирише на запържено брашенце. Много е ароматно яденето, когато се запържи. Да, вече е готова. Ето, добива почти такъв златист цвят. Сега искам малко пипер да сложа. Ето, горе-долу една лъжичка пипер. След като вече се сложи кавърмата вътре в яденето, може да се каже, че е почти готово, става само последния момент. Това е да се сложи подправката, както казах, джоджа на това пролетно ястие и се оставя съвсем лекичко на много бавен слаб огън да покъкри и вече е готово за консумация. Това е ястието, което се е готвило за свети Еремия и съответно с червено вино и домашна ракийка. Са подгрявали гостите за традиционния празник за събора. Тук на фона на нашия разговор се чува един птичи глас, т.е. хор от птичи гласове. Какви са тези птици? Ами аз така поне съм чува и знае, че са славейчета. Тъй като ние имаме щастието реката да минава през селото, вие сте я видяли. Значи сутрин тук на тези брястови, на тези каваци, така се казват тополите, като се събуди човек, винаги чува най-напред славейвата песен и дори вечер понякога заспиваме с песента на славиите и щурците. Реката ни е малка, но сравнително чиста и е удоволствие през едно село малко и чисто да минава река, да има такива хубави дървета, на които да пеят славейчета. Благодаря ви. Пресен боб с месо и сливи. Необходими продукти. 1 кг зелен боб. 10 зелени сливи. 500 грама агнешко месо. 1 супена лъжица червен пипер. 2 супени лъжици брашно. 2-3 глави пресен лук. 100 мл. Олио. Навлизаме в финалната част на днешната ни среща. Ако трябва да обобщя, ето какво включваше тя.
Три рецепти с три вида меса, различни – зайшко, пуешко и агнешко. Надявам се, че сте останали доволни от видяното и наученото. Очаквайте фолклорна трапеза и следващата седмица, когато тук в предаването отново ще се готви, пее, свири и танцува. До тогава!